Обслужване на класа, масло, масен филтър, горивен филтър и въздушен филтър, кое къде се намира. Първо източваме маслото, развиваме пробката, която се намира ето тук, леко отзад в дясно. Така, нагласяме си бензина и развиваме. Забавно някой оставя две дифтунги при предни смени. Нямам представа защо. Така. Източваме маслото и разбира се сменяме дифтунгата след това с нова мека дифтунга. Така, отиваме горе. Отваряме си капака. Сега масленият филтър се намира ето там с 27 камък, мисля, че беше. Вече сме го развили. Развивате го. Така и вадите. Иде. Така, филтъра остана вътре, излезе само капачката. Ще си го извадим него. Така. Това е стария филтър. Не падай. Може да си отворим горе капачката, за да евентуално за да върви по-лесно това маслото, макар че като сме свалили филтъра, може и да не е нужно. Така, въздушен филтър. Развиваме тези болтове всичките и вдигаме капака. Ето това е филтъра. Сега това се дърпаше наляво. Малко ме трудно се на ръка, но това е идеята. Сега за малко ще пусна. Така с малко повече усилие беше нужно. Дръпваме тази част и изваждаме въздушния филтър. Новия по обратния ред. Слагаме го в единия край да влезе и го захващаме с тази част. Така, хубаво да штракне. Така, това е по въздушния филтър. Слагате обратно капака. Следващото нещо. Масления филтър го видяхте как се развива. Слагаме обратно другия. Сменяме опръстена. Колкото има. Така, тук изчакаме да се доизточи. Когато обслужвате тази кола, ако е на канал, е хубаво да спрете максимално в ляво, за да може дясната страна, десните гуми да са на ръба. Така, само да махнем това да ни пречи, докато работим по горивния филтър. Би трябвало горивния филтър да е някъде под тая кора. Кората се сваля последния начин, развивате навсякъде болтовете и се държи отляво на самата пластмаса. Така, трябва да развием всички болтове. И като я пуснем надолу, сега не съм сигурен дали ще се откачи. Така, затова когато трябва да е хубаво наляво, за да може да има място тук да мине самата кора. Така, ето го горивния филтър. Нищо сложно. Два маркуча от едната страна, два маркуча от другата страна. Ужасно раздя се, разбира се. Развиваме скобите. Филтъра би трябвало да излезе от тук. Развиваме тези, слагаме новия филтър, развиваме скобите и палим. И една подробност по свалянето на горивния филтър, за да успеем да го извадим, тъй като това нещо всичкото седи отгоре и филтъра не може да излезе от това чудо. Това е резервуара. Така. Тук има един болт, който развиваме. След това, цялото това нещо е напъхано ето така. Тиквате го на... Сега, аз казвам дясно, но това е страната на пасажира, реално. Не към шофьорската, другата. Пускате го надолу и вече може да наклоните цялото това, за да може да извадите филтъра. Развивате маркучи, слагате новия и така.